си, бе? Не, Шевкет е жив. Дай му малко време. Как отиваме да вземем дете от останалите? Хайде. Не могат ли да го доставят? Чичевко, твоето веро, да. Хода веднага се разбра, че има дете. Не се мисля, ако жълите ме да го карат още едно. Просто в този блок връзката между родители и деца отдавна е прекъсната. Слушам ви. Дошли се да си взема да има изградени хигиени навици, да може да казва мама и тати и да прилича на мен. Нали, защото с моя нос. Извинявайте, но това да ви е супермаркет. Първо ще попълните ето това заявление, ето това също, ето тук има и документи, с които трябва да се запознаете. После наш служител ще се запознае с условията, в които живеете, с социалния ви статус и ако всичко е наред, ще задвижим процедурата. Искате да кажете, че Анджелина Джоли и Брат Пит всяка година минават през това? Не изглеждат на такива хора. Послушайте, Старши, аз съм познала само едно послушване. Това е ли? Кое? Аз. Обаче татко беше волейболист. Разбирах всичко още от първия сервис зад врата. Виж ме сега. Бизнесмен. Кръшма. Клиенти. Добре, вие наистина ли смятате, че сте готови да се грижите за дете в неравностойно положение? Това е огромна отговорност, трудно, уверявам. Слезо там! Слушай, той и друг път от беля на беля. Браво! Едно момче, ако не прави бели, си е направо момиче. Момиче, а ти прави ли си бели? Видите ги питай в Камбоджа. Абе, Джабасов, толкова като се разбирате, вземи го за половин час, без белъким си свърши работа. Добре, Марко, искаш ли те вода за вода? Не, искам за кола. За кола трябва да пораснеш. А за да пораснеш, трябва да ме слушаш. Така върни ли си? Вил. Чам ти си бата? Хайде, пали! Сери кръвно. се свира кръвно, защото мама внука е да го гледа. Нищо не ще си мира кръвно. Само да трябва да си намериш работа, 2000 лева заплата, да си внесеш здравните осигуровки от 2000-то насам, да обзаведем една детска стая, да си намерим двама поръчители, да издържим там някакво психотести и малко да се застрахова. Нищо работа. Да, и това до утре. Не, разбира се, няма да чакате. Гоше, тръгвай. Тръгвай, съседите ще помагат. Вставай, хайде. Хайде, Георги. И съседи, къде е бъде? Георги! Шефкет, ман! Марко, да си излезе това веднага. Айде! Марко, в Камбоджа нямахме такива екстри. Като ожеднеех, купаех и ходех. Аз като ще днем пия бира. Шамари, пиеш ли? Да. Ти върви тук тубите, а аз ще си взема един цигари, един бекак. Айде. Направо липешкия къщин без смърт. Живичко, трябва да му служи за апартамент си. Какво?
официалните сега ще искат да видят къде ще живее детето. Нали, вие си имате апартамент. Ние може да имаме апартамент, но вашия си е по-хубав, по-така, по-семейен. Да, си е така. Така ли? Влизайте. Ергано, ще ми дадеш ли играчките, с които спиш? Мръсницо, кой ти каза? Опнете си предрушените, обзавеждаме детска, вече почти ни одобриха. Но ще ги дам, що ме за детенце. Първото си вълшебното довеча. Мола? Мола! Смере, мола! Сяде, мола! Сега, виждаш ли? Тук ще сложим детското креваче. Трябва ли да обезопасим това? Тук ли? Не. Значи е безопасно. Кой е това? Дигай тубите и към главната квартира. Кодо, марш! Ай! Жоле, малко е тъпо така. Айде, ама от разберете. Жоле, Няма. малко по-нагоре. Защото Какво правите с моята мола? да бягате за утре. Главата на семейството, питате ли? Да, казах им, че може. Ти глава? Лукова глава си ти. И защо от вратата ме? Трябва някой от мен да ти свани фамилията. От това дръмбозови напълнях. Мило. Бегай! Бабо, не го затваряй сега. Ще изключи и тогава ще го затвориш. Глупости! Много е пече, бе! Каквото му каже, това прави. Гледай, бе! Носи пълни тук. Къде е водата, бе? Келеш? Ти каза, носи тубите. Не каза, носи водата. Аз да не съм ти водоноска. Хулиган, тръгвай веднага. Не искам с теб. Искам с Джамдан. Остави ми го само за тая вечер. Всичко ще е наред. Айде. Взимай това. Ти си знаеш, ама... Отвори. Не ли си кръв? Аз ще е тръгнал. Скоро този влог ще бъде бъкър с деца. Ще трябва да правя детско меню. Той сега си е детско, бе. Сега всичките възглави сама. Саши, Да. ще ни дай на баба си възглавниците. Бе, каква е тази гадост, бе? Влизай, ще ти направих омлета. Айде. Няма ли че чужора и ние не щем да си имат деца? Не, просто в момента не им се получава. Трябва да питам мама. На нея винаги се получава. Не може да му отговори. Да, може след това. Лена, да знаеш как ми се приятел. Помагайте. Трябва ми някаква фиктивна работа.